Необходимо е да се направи справка за сумата на поръчките по държави. За целта ще използваме една много полезна функция в Excel с названието SUMIF, която позволява сумиране по условие. Нека разгледаме таблицата. Тя съдържа колона с названията на различните държави, колона, която съдържа категории продукти и числовите еквиваленти или числовите стойности, отговарящи на поръчките. За да направим справката, ще въведем функцията SUMIF. Нейният синтаксис е лесен. Първият елемент очаква да посочим колоната, съдържаща критерият за сумиране, а именно колоната с названията на държавите. Отбелязваме. Вторият елемент е да се посочи специфичният критерий, на базата на който всъщност ще бъде изведена сумата, а именно названието на конкретната държава. Третият и последен аргумент е числова колона, която съдържа информация за самите стойности, които трябва да бъдат изчислявани. В тази ситуация това е колоната с стойностите на поръчките. Посочваме. След като сме готови с отделните аргументи, приключваме функцията. Така получаваме всъщност и информация за сумата на поръчките по държави. Ще повторим операцията този път с друг критерий, а именно категория продукти. Отново правим преглед на данните в таблицата. Информацията за категориите се намира в колона категории, а информация за стойностите на поръчките в колоната Item Total. Отново въвеждаме функцията SUMIF и попълваме област, която съдържа критерият за сумиране. Самият критерий като названието на продукта и числовата колона, която съответства на стойностите за отделните поръчки. С Ctrl-Enter приключвам въведената функция, а с двукратно кликване копирам функцията във всички необходими клетки. По този начин можем да направим изключително бързо справка за сумите по различни категории. Ако искате да разширите и систематизирате знанията си в областта на Microsoft Excel, не пропускайте да разгледате съдържанието на курсът "Функции и инструменти за напреднали". Информация и детайли ще намерите в линка по-долу.